Здравейте, пичо, и здравейте, и добре дошли, аз съм Пресофът от 3T1. Вие гледате Hardware Scare, мястото, на което за трети пореден път ще направим ревю на продукт на Red Dragon. Уважаеми дами и господа, направихме клавиатура, направихме мишка. Клавиатурата беше малко въпросителна, мишката беше изключително приятна изненада, въпреки неприятния си за мен дизайн, но тези слушалки са черешката на тортата и дори не се майтапя. Първото нещо, което искам да направим, е да разгледаме какво има в кутията. В кутията на Red Dragon EPIOS, уважаеми дами и господа, вие ще намерите маргиналните печатни материали, добре опакованите слушалки и стикера на Red Dragon. Оттам нататък абсолютно всичко е в рамките на нормалното и поради тази причина опаковката на тези слушалки получава стандартната вече за Red Dragon оценка от 7 от 10. Нека сега да разгледаме и най-общата оценка. Да разгледаме общата оценка, за да получите най-добра представа, чисто фигуративно, какво ще получите за парите си. Започваме, разбира се, с финансовият аспект. От гледна точка на нишевост, това са геймърски слушалки с хубав микрофон и получават оценка от 8 от 10. Нуждата да си купите специфично тези слушалки получава по-ниска от средната оценка от 4 от 10. Ценовата ефикасност на слушалките обаче е на много високо ниво и получава оценка от 9 от 10. Удобството на тези слушалки, естествено продължаваме с аспект потребление, получава оценка от 8 от 10, тъй като са много удобни. Технологиите са средните за ценовия клас и получават оценка от 5 от 10. Качеството също като технологиите е средно за ценовия клас и получава оценка от 5 от 10. Завършваме, уважаеми дами и господа, с аспект статус. Марката Red Dragon миналите два пъти получи оценка от 3 от 10, но този път я повишавам и официално започва да получава оценка от 4 от 10. Външният вид на слушалките е, според мен, нормален, но привлекателен и семпъл и получава по-висока от средната оценка от 6 от 10. Оригиналността на продукта също е, може би, малко над средната оценка, тъй като ценовата ефикасност и други аспекти го изстрелват натам и получава оценка от 6 от 10 за общо, уважаеми дами и господа, 62 от 100. Сега, когато вече знаете и имате психическата нагласа какво да очаквате, ви предлагам да се включим малко по-подробно и с техническите характеристики. Най-важната техническа характеристика за всеки един продукт, това е неговата цена. В момента цената е 69 лева в сайта на нашия добър приятел и партньор Desktop.bg и между другото слушалките са намалени 27% от 95, което е доста найс. Хайде да разгледаме характеристиките. Разполагате с RGB подсветка, която се изразява в един диод на микрофона. Имате 7.1 звукова виртуализация. Разполагате с конзолка на кабела, която да управлявате микрофона и звука. Имате прибиращ се микрофон с чувствителност от минус 42 дБ плюс минус 4%. Размерите на драйверите е 40 мм, а частотната характеристика е от 100 Hz до 10 кГц. Импедансът е 64 Ома, а интерфейсът е USB. Разполагате с хубав плетен кабел с дължина 180 см. Сега, дами и господа, когато знаете всичките тези сухи неща, нека да ви кажа в моето субективно мнение какво трябва вие да знаете като един потенциален потребител, като един потенциален купувач на тези слушалки. Започваме с кабела. Както споменах, това е хубав плетен кабел, адаптиран с всичките много важни неща, които един кабел трябва да има. Нетипично за модерни слушалки, конзолката се намира на кабела и ще виси. Няма щипчица отзад, което означава, че ще виси. Разполагате с 4 бутона на нея. Горните два са за увеличаване и за намаляване на звука. Долният горен е мютване на микрофона, долният долен е заглушаване на звука. Както беше описано в техническите характеристики, имате прибиращ се микрофон, който според мен е голямата изненада на тези слушалки. Чуйте теста, който направих. Здравейте, пичо, здравейте и добре дошли, аз съм Преславът от 3T1. Вие чувате микрофона на EPIOS, ето ги тук слушалките, кутията, всичко Мата Хари, пълна програма, ще се суши на шосе, се суши и крал Карал и кралица Клара, крали кларинет. Петър плете през три пръта, преплита, плети Петър плета, дами и господа, благодаря ви изключително много за вниманието. Невероятните телтригове, G-Rix, D-Teltrik. Линк в описанието, промокод Питка, винаги знаете как е, старши. Другите неща, които трябва да знаете за тях, е, че конструкцията им е доста стабилна. Разполагате с алуминиеви диадеми, метални
и еко-кожа на разтегателната диадема, която ще се адаптира по формата на вашата глава. Еко-кожа е и облицовката на наушниците, които са много меки и удобни. Освен това са и много дебели, което означава, че заглушават голяма част от звука, който идва отвънка, дори да нямате активна шумоизолация. Нещото, което също така трябва да знаете, е, че тези слушалки са доста добри. Едно от нещата, които винаги много съм съжалявал, е, че не мога да ви покажа в ревюто как звучат. Звучат нормално. Звучат 6 от 10, 5 от 10, нещо такова. Звучат окей, звучат адекватно. В никакъв случай не звучат зле, но примерно не са Sennheiser или Marshall или аудиотехника или нещо такова. Да, дами и господа, когато става въпрос за вашите пари и за какво трябва да дадете вашите пари, дайте ги за нещо, което на вас ви харесва. Дайте ги за нещо, което си струва за вас. Според мен тези слушалки на тази цена с 2 години гаранция са добър вариант. Също така влизат и в бюджетите за подаръци за добри приятели. Мисля, че това е всичко, което трябва да знаете за тях. Наистина това е едно доста кратко ревю, но е наистина едно ревю, което казва всичко, което е необходимо. Според мен няма смисъл да разтягаме лукуми. Ако искате да си вземете слушалките, задължително използвайте промокод ПИТКА. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Преслав Етелтрит Иванов, абонирайте се за канала на Desktop.bg и ме последвайте в Instagram. Линковете за всичко това се намира долу в описанието. Ще се видим отново другата неделя. До скоро и чао-чао!